Здравейте на всички ресторантьори, притежатели на барове и така нататък. Но в случая по-важно, здравейте на всички, които имат доставка на храна или готвят за вкъщи. Казвам здрасти на Иво. Здрасти, Наско. Иво, много кратко представяне и той ще се представи. Ние работиме с тях, B2B Delivery. И Да. сме партньори с бизнеса OrderBG, който е за доставка на храна, така че две думи да разкажеш. С две думи, нашата фирма е на пазара от около година. Имаме много дългогодишен опит с доставки, но миналата година решихме, че искаме да направим нещо, което да си е изцяло наше, да можем да контролираме целият процес и вече така около година работим, имаме доста позитивни коментари за нашата работа. Така, сблъснахме се с доста проблеми в движение, но така ги решаваме и така. Бих казал, че и с Наско много хубаво работим и мисля, че този разговор ще е доста интересен за всеки, който би искал да чуе така неща от кухнята на доставките. Да, нали с риск, нека да не звучи нагласено. Това, че работим, наистина сме доволни от двете страни. Факт. Факт е това, но идеята на разговора е да си говорим за проблемите и трудностите, които има Точно така. в този бранш. Защото постоянно се случват, айде, всъщност не се случват постоянно, рядко се случват, но случват разни проблеми, които си имат причина. Причината не винаги е в едната страна. Те са комплексни, те са Винаги е няколко, да. комплексни. Не Така че, никога дано едно. това ви е полезно и слушайте до края, ще си говорим и за комисионна, ще си говорим и за защо, колко струва доставката. Това е също много важно. Нали? Да. Някой като каже 2 лева, 3 лева, направо вие лудили сте 3 лева. Не е така. Но накрая ще стане дума за това. По-интересно ми е да почнем от там. Забелязал съм, като има пикови дни, не говоря за пикови часове, защото с пиковите часове горе-долу се свиква, нали? Да. 6 часа, 7 часа. Обаче Ти какво е става право на към проблема Айде, започна. 14 февруари, 8 март го О, изпускам, обаче има това е. дни, пада малко повече сняг, дъжд, ми имаше миналата седмица или кога, Ами, валя тази време седмица дъжд. имаше дъжд, ето Да. вчера, например, и веднага се вижда разликата в работата. За пиковите дни. Ами, никога не може да предвидим кога ще има повече работа и кога не. Когато правим график за колко куриери да работят, ние си гледаме прогнозата за времето, гледаме кога ще е студено, кога ще е топло, кога ще вали, в кои часове, нали, седмица по-рано, обаче тя е Да. не е константна. Тя си варира и някои пъти не е точна, но се опитваме да предвидим колко би била работата евентуално в тези дни. И Но някой път. редовно има, нали, 20-25% разлика в това, което очакваш и това, което се случва. При 100 поръчки, да кажем, това са 25 поръчки повече. При 1000 са 250, нали? Това е огромен обем от разлика. Минем ли 10% разлика в предвидимостта, става много сложно за това една доставка да стигне в уреченото време до клиента. Грубо като уречно време, поне с нас е така. Това, което даваме на клиентите е час и половина. Някой ще кажете Да. да, много, ама в крайна сметка не сме Доминос. Те най-хубавата, как се казва, unique selling point, най-силното им нещо е, че стига пицата до 30 минути. Сега не коментирам пицата, Пицата е дали нещо различно, да. става за нещо в Пица не сравнение може с да друга се. пицата. Пица трябва да стига бързо, нали? Защото иначе става много сухо и не е вкусно Да. за ядане. Нали? Това е Но отделен нали, тя проблем. ги казвам, защото Да, те са лидери в това нещо. Пицата им е... да. Аз Няма една да скобичка коментирам. мога да сложа, че съм Да. чакал и повече, но айде Да. да не. Но тук говорим за нещо друго. Час и половина. Ние имаме сравнително добра селекция от ресторанти. Факт. Кошниците са големи, т.е. имаме 150-200 лева. Час и половина. И имаме ситуации, в които наистина това нещо се удължава дори до 2 часа, но както ти го обясни, става. Ми, да, ако кажа, че няма да има закъснения, ще излъжа. Истината е, че Няма как. рядко се получава Рядко това. се получават, но да кажем, ето вчера, какъв ден? Четвъртък. Да. Имаме достатъчно куриери, обаче по едно време между 6 и 8 валеше доста стабилно. Имаше протести през деня. В центъра В даже, центъра да. имаше протести. Един Арбат, протест. казахте, че е Точно така. блокирал. Точно така. Има пред президентството има голям протест. Куриерите, ако не са с колелета или с някакъв мотопед, те не могат да стигнат до ресторанта и става голям проблем. Нали? И не може да се вземе нормално доставката и после да особено ако и двупосочно и влизаш от към протеста и излизаш от там и става вече много Добре. трудно да стигне на време. Нали? Това е един от многото такива дребни нюанси, които променят времето с доставка и Освен тези пикови периоди, в които
ти нямаш контрол, нещо се случва, било да. Време, било протести, друго, какво друго пречи, от какво се бави? Какво може да се забави храната? Нали, доста могат са причините. Най-голямата причина винаги е дъжда или лошото време. Защото когато е лошо времето, хората и клиентите, които поръчват, те не искат да отидат на място или да дадат навън, те искат да си поръчат къщи, защото им е неудобно. Не искат да им е студено, да им е мокро, по-им е удобно по този начин. И изведнъж в един такъв час започват едни много поръчки и в един момент ти не можеш да покриеш всички поръчки. Освен това и ресторант, ако има повече поръчки, кухнята леко забавя. И тя се бави. Естествено, нормално, не може да имаш двама готвачи и повече или няма как чисто технологично да се случат нещата и оттам се забавя целият процес и това е напълно нормално. Клиента го няма на адреса, ще дойде с 15 минути. А това с клиента често го няма също. Не често, между другото, защото клиента се научиха така да си нали, в къв диапазон ще дойде храната и са си обикновено на адреса, но затворени комплекси, примерно ни затворен комплекс, бариера, докато те пуснат от бариерата, след това имаш ограничен достъп на входа. Качи ми го на седмия етаж, асансьора не работи и те неща са още 10-15 минути, само докато и ти си на адреса. Това натрупва едно закъснение. Ако, са, поръчка, ако се натрупат в една и съща поръчка, това нещо може да доведе до закъснение на поръчка. Добре, ресторантьорите сега гледат и при тях има проблеми. Ти каза, че някой път ви бавят с храната. Разбира се, че е възможно, ако храната се прави по-бавно или има повече поръчки в този ден или в този час, да, бави се храната. Много е трудно да прогнозираш кога точно ще е готова една храна. Нали, ти си казваш, получаваш заявката и прогнозируемо до 30 минути трябва да е готова, нали, нещо такова. Отива куриера след около 30 минути и се оказва, че тя така, сега започва да се прави, защото е имало при това много на място клиенти или пък много поръчки или пък някой продукт се готви малко по-бавно, защото ние не знаем точно какво се готви в този случай. Нали, няма как да има пълна картинка. Така че това се случва, нали, не е много често, но го има в цялостната картина. И да, и аз така предполагам, но пак си мисля, че това е рядкост. Нали? Да, това по-скоро е по-скоро изключение. Ти казва, да. То по-скоро от типа, от типа кухня. Нали? Да. Някои неща стават за 5-10 минути, някои неща стават за 30-40 минути. Между другото, интересно нещо, ние 14 и 8, когато са, нали, любимите там, дни за работа, да. Ние директно затваряме след 4 часа. Защо? Защо? Да, много се радвам, между другото. Да, положението е такова, че ти искаш да реализираш целият този обем работа, ще направиш много пари, нали, ако си ресторантьор, ще кажа, днеска ще удара, обаче генерираш едно такъв негативизъм и лоша обратна точно, връзка от клиентите. Точно, това искам да ти кажа, че всъщност в тези дни, най-силните, 8 март и 14 февруари, общо взето си най-силните дни, повече е негативното, отколкото положително, защото ти ще направиш 100 доставки, ще направиш невероятен бум. От които 100 доставки, една голяма част ще отидат студени, ще се забават, ще има друга причина, няма да са сготвени както трябва, защото готвачите изнемогват и не могат да се справят. И има и голям негатив и обратната връзка някой път е по-силна, отколкото предполагаемата печалба от... И аз съм се разсъждавал защо това нещо, е тази обратна връзка. Точно тогава, нали, не казвам, не искам да деля хората на различни групи, но тогава се включват много хора, които решават, днес ще поръчим храна. Той не поръчва 3 месеца назад и е решил, че трябва да днес ще поръчам храна. Тя, разбира се, му идва с 2 часа, примерно след 2 часа. Примерно, той е гневен, той се чувства, че той е клиента, всичко трябва да е клиента в негова полза. Право, нали, и той влиза и ви храни ресторант. Храни така, всичко, да. Така, доставката е виновна, ресторантът е виновен, всички са виновни. Но и много са такива хора, точно аз ги разбирам, защото крайна сметка ти виждаш време за доставка 90 минути, аз ще поръчам, така ми е най-лесно. Той обаче не си представя, че като него има още стотици и хиляди, които си мислят по същия начин. И след това е и поръчва точно в този час, нали, за вечеря, когато е най-големият проблем. Моят съвет е тогава просто спестете си го. Спестете си го. Излезте навън на 14 да, или на 8. Или вдигнете, например, поръчката ви е 100 лева. Няколко иска да поръча за 100 лева. Така веднага си от 100 поръчки, от 50 поръчки, които мога поръчиш, получиш 5. Може би е по-добрия вариант. Това също е вариант, да. Така че имам... Варианти добре? Много, няма решение да кажем това е правилното решение. Няма. По-скоро трябва да се менажира много внимателно. И към две последни неща ще те насоча. Значи колко струва реално поръчката, защото клиента си поръчва, вижда 2-3 лева, сърди си, че му искат 5 лева. Колко струва една поръчка? Това е те много... ресторантите може и да не знаят, може някой да знаят. Аз ще го кажа по този начин. Колко струва да отиде един човек от точка, да кажем живее в Младост, и ресторантът се намира в център. От Младост до центъра
да отиде, да си запали колата, да паркира в центъра, да намери къде да паркира, си плати зона, след това да изчака да му сготвят храната и след това да се прибере. Дали ще вземе или ще яде на място, колко му струва това време като време? Като време? Еми като време. Не зависи, може 30 лева да стане, може 40 лева. Точно да колко му струва времето, защото това не, реално клиента пести от своето време, смисъл, печели свободата да може да яде и да не си губи времето да кара, да чака и да се връща. Нали? Това е много трудно да се сметне. Аз поне мисля по този начин, ако аз бях куриер, нали, колко бих искал да ми се плати за това изгубено време. Защото доставката не е само да от ресторанта до младост, примерно, както говорихме. Доставката е, ако ресторанта си има, да кажем, собствени доставчици, като Доминос си има собствени доставчици. Доставчика, нали, изчаква да стане пицата, отива до младост и след това се връща. Това е Двупосочни. Това е време. Да. Така. На един ресторант колко му струва? Сега много ресторанти работят директно с агрегаторите. Uh-huh. И аз, нали, няма да споменавам точно сума, но със сигурност над 10 лева говориме, се плаща на куриер, като тръгнеш даже по по-високите квартали на 10 км, за да стигнеш, колко трябва да струва? Трябва да струва поне 20 лева. Не мога да ти дам точна цена, да, но това, да, нещо, трябва, но това нещо е скъпа услуга. И аз би го казал между 10 и 20 лева. Примерно, да, наистина. Кажа. Бих казал, в Младост, Бояна, в Дъргалевци, това са далечни райони, ако ресторанта не е близо да се намира в центъра, това е час и половина отиване, връщане, ако не си в час пик. Да. Тоест, това, което ние му обясняваме на ресторантите е, че не може да искаш крайния клиент да плаща 2 лева, 3 лева, защото пазара го е наложил. Ами, да, един да. Пазар много за фастфуд, нали, който много ти е... Си... Ами фастфуд не е да отидеш до на 500 метра, нали, различно е. Но като цяло на някои от платформите наложиха една такава доставка безплатна, 2 лева, 3 лева, то не е безплатно. Клиента си го плаща, обаче по друга форма. Винаги клиента плаща доставката. Как ще я плати? С... по-висока цена на храната. На храната. Точно въпрос. Така. По-висока цена на храната. Нали? Няма откъде. Или чрез доставка, или доставката ще плати по някакъв начин. Въпросът е как. Няма как ресторанта да си плати доставката изцяло, защото той няма смисъл да доставя тогава. Така че клиента трябва да я плати. И ако не е в отделно перо доставка, еди колко си лева, отива в бургер, пица, лазания. 2 лева отгоре. Да, 2 лева отгоре, 2 лева отгоре. И тук се получава някой път, което мен не ми харесва лично, че има разлика в ресторанта, цената е 10 лева на нещо, а в някаква платформа е 15 да. лева. И тая разлика, какво прави, тя плаща доставката. Така, това ми беше последната тема, значи темата, която касае ресторантьорите, са комисионните. Значи големите агрегатори, говорим тук за комисиони около 30%. Значи някъде доставка, мога да, да има 25, мога да има 35, за доставка влизат. И единственото нещо, което, 35%, да, да. Което може да направи ресторантьора, както каза ти, да вдигне цената той няма избор. На ястието. Той няма избор. Той от някъде трябва да вземе тези пари. Няма как да си да работи на загуба. Да. Така че ще ги вземе от клиента. Как? Като види клиента доставка 15 лева, което не е нещо страшно, но като я види клиента, ще каже, как ще дам 15 лева аз за доставка? Аз ще ходя само си взема или ще взема от някъде друга, тук е 3 лева. Обаче той не си прави сметката или просто може би не му се занимава, да. Че всъщност продуктите, които е поръчал, с такава наценка, че той е платил дори някой път повече, отколкото му е доставката в... Да, да. В този ред на мисли, нали, това, което правим и с вас, т.е. работиме на едни 15% с ресторантите, около, нали, 15%, колкото и да не вярваш, нали, да не вярват, толкова е. И молбата ни към ресторанта е да не си завишава цените. Тоест, мисля, че това е правилния, да, това е правилния модел, защото така има една... И прехвърляме топката на клиента, защото попадаме на аудитория, която наистина осъзнава защо трябва да плати 5 лева, защо трябва да плати 8 лева за доставка. Ами ние учим пазара реално как стоят нещата, защото той вече е сбъркан, не като, не бих казал, че хората са виновни, по-скоро така е наложен, особено по време на COVID, така се наложи, че доставката изглежда нещо ефтино, това е услуга, а услугите са нещо много скъпо като цяло. И мога да ти кажа, че много в момента има глад за куриери. Така е. Този бранш е изключително силен. Да, няма добрите куриери, наистина се котират скъпо. И няма как, ако иска да има добра услуга, нали, да той е един добре изглеждащ, добре държащ се куриер, на него трябва да му се плати. Така че това не е ефтино и някой трябва да го плати. Ние, за да го платим, ние трябва да вземем от... Ами... хората, с които работим. Може би за толкова малко време успяхме да покрием интересни неща. Ако имате някакви въпроси, било то в Viber групата, в YouTube, поставайте коментар.
обаждайте ни се, там ще оставим твои координати също. Разбира се, няма проблем. Сайт B2B Delivery, да? Как беше, .com. Да, така че ще може да кликнете, ако има някакви въпроси директно към тях, към нас, така че се радваме. Ми се радвам на, нали, на въпроси, защото тази материя е доста подценявана, а е много важна в момента за големите градове особено. Най-големите градове имат нужда от много доставчици, има много поръчки, нали, ние гоним Европа, където това е, нали, някаква вече услуга толкова дългогодишна и търсена, че ние почваме да ги настигаме и ще стават все повече доставките на храна. Така че... Тренда е нагоре. Да, абсолютно. Добре. Добре, Наско, благодаря ти. Благодаря. И аз ти благодаря. И благодарим ви, че изгледахте цялото клипче и до следващата седмица. До следващата седмица.